Здравейте хора, аз съм Бобчо и днес ще играем на Clash Royale, като ще се пробвам да стигна втора арена, след като съм пълен слабак. И да ви предупредя, че вече пред лятото всеки четвъртък ще има видео, а през есента ще ви кажа, но всеки четвъртък ми гледайте канала, защото всеки четвъртък ще има ново видео. И както и да е, вече да започваме с първата игра. Да видим какво ще направим. Някакъв... Не знам дали е силен опонента ми. Пускам един киндерчо. То го наричам киндерчо. Само това ще ви кажа. Така... Те пуснаха пека обаче. О, да. Така... Нашите гоблини нападнаха, но не успяха. Така. Добре. Пека. Не пеката тук. Дръж го. Пускаме гоблини. Добре сте, бе. Айде, убихме го. 1-0 за мене. Пускам един Giant. И един киндерчо. Една пека пускам. Аз напред да върви. Айде, пази, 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 пази. Виждате колко съм слаб. Така, фаербол пускаме. Гоблини. Giant. Майко. Пека. Ребе, бийте. Бийте, бе. Браво, бе. Победа. Не мога да се каже, че беше лесна, бе. Но да. Ще продължим с втората битка след честа. О, пеката вече ми е петиля. Yes! Така, левел оп. И чест. Да, левел 5 вече. Fireball левел 4. Добре. Ако искате да има и втора част на играта Clash Royale, лайкнете видеото и коментирайте, за да знам дали искате да има още такива видеа. И да. Аз ще се пробвам да достигна втора арена, защото нали ви казах, че съм пълен слабак. И ми остават някъде 50 копи, не 46. Пускам един Giant. Така, пека тука, пека, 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 пека. А така. А така, браво, бе. Тръгвай, би. Тъй. Giant. Тръгвай, би. Гоблини. Дава човек, той толкова направи. Ма и
Аз взех кулата, тъй че... Пускаме един джоинт напред. И една пека пускам. Удари един път. Фаербол на тия драга. Едното ма добро, ама другите не успях. Пека! Киндерчо спри го, Молата. Гоблини. Добре сте, давай кой да спри джайнта. Освен тая да пусна. Добре, поне не ми взе колата. Това е важното. Добре. Сега. Пускаме една пека. От 2 еликсира и аз. Давай, пи. Пи. Още един път. Фаербол. И победа. Еми хора, победихме. Втора игра подред. Втора игра подред победихме. Стигнахме следващата арена. О, да! Стигнахме следващата арена. Което е много добре. Казах ви, че съм пълен солдат. Да. Но някак си стигнах втора арена. И да, нека да продължаваме с следващата игра. Чакай си да така. Трябва да две карти. Добре, ще пуснем този. Я злоблен да играхме. Майде играхме. Пуснем и тях. Нали това? Стигнахме във втора арена. Не мога да повярвам още де. И да. Един джайант пускам. И един фаербол. Гоблини. Пускай да ги убият. Киндера да пази. Извинявам се, но стана един малък проблем в система. Тук където снимах, приложението ми е спряло да снима и аз не съм го видял. И се извинявам, много загубих битката и това ще ви кажа. Но нататък ще ви спомня всичко, ако не ми стане нещо пак така. Да, брат. Поле.
Giant. Айде. Kinder ще пусна. Fireball. Така. Спрете биве. Да, това ми пусна цялата махала. Тото ми пусна цялата махала, как се спира един Giant, Kinder Чу и още някакви стан карти. Giant пуска. Да, човек, той ми пусна цялата махала. Какво да направя в този случай? Гледай. Да. Да, бе, брат. Как да го спра това нещо? Ми пак не победиха, но нямаше просто как да го спра това нещо. Както и да е. Нека да направим последна игра. И ще приключа видеото. Но не забравяйте, че всеки четвъртък ще има ново видео. Така че всеки четвъртък поглеждайте в канала ми. Ого. Ще да спра, Жанче. Ще да спра. Само да ти пусна една минута и си тит. Няма шанс, Киндера. Биг браве. Джоя. Така. Миньони ще пусна, както и... Къде ще мине? Това мина, може да стигне до кода. Важното, което е. Не, да пусна пека и такова. Аз нищо няма пека в дека, бе. Нали? Брата, съм пуснал пеката. Но нямам пека в дека. По 2 еликсира. Fireball шампус. Киндер пускам Golden Cage. В 2 еликсира сме. Така. Fireball. Хуй половина. Няма да стигнете за време. Еми, хора, направихме победа. И така. Скаме един киндерчо. Значи приключим. И хора, ако ви е харесало видеото и искате още такива видеа,
ми напишете в коментарите и се абонирайте за канала с камбанката. Аз бях Бобчо и до следващия път.